Aí me fala. Não sei que se é que eu vou tirar força antes disso. Cristiano, que cantor é corintiano? Gato escandar estar tiram. Não, não, fa. А, той е пратен. Сега гледай са настройките, най-вероятно ще бъдат някакви бъгави. Only microphone. Both microphone and audio game player being broadcast. What the fuck, man? Чакай, бе, приятел. Боже, то сме прати покана на сезона и излезна и казва, я на преди част не знам откъде на фут отбори. Костадински, намерихме го. Аре, момчета, стискайте палци, пуснал съм стрима. Сашко, пуснал съм стрима в YouTube. О, да гледаш как ще ме бие това лапе. Не, за кого го пуснах Twitch? В тубата ще ми го направи после с хубаво качество директно. Да. Да се анализирам. Фуста, бе. 8-3-8-4-8-4. О, това момче е с 8-3-8-4-8-4. Демек има отбор. Демек има стабилен отбор. Не, сега ще го видим какъв му отбор, защото ще дам пауза. Костадински 84 CSKA VLG. Това ме мотивира повече, що ме за CSKA. Шкода да гаши си ресейки. Това откъде е, бе, човек? Але, дяко ли, бе? А, то не дяко ли е това, бе? То се не вменява, бе. Значи Лукас Мора, Осман Дембеле, Дъглас Кошта, Гвардиола, Сисоко, Гризман, Пике, Варан, Куртуа, Менди, Семедо. Пепе, Лозано, Варди, Юнтити, Вицел, Пуки, резерви. Няма значение, поне знам какви съм футболистите, не изобщо му не е лош отбора. Изобщо му не е лош отбора на това. Знаеш как може да му къпе стабилно? Значи, какво викаш, ще ги скръщя, като викаш, ще го наръгам 60 хиляди пъти. О, то приятел играе, само да ви кажа. Нали?
Няма как. Еми, той е фен на ЦСКА, какво искаш? Как да се пише? Couple of star names that we're looking at today. What do you think, Alan? Well, two excellent attacking players we are treated to seeing. We're really enjoying good seasons, and I'm expecting a bit more of the same today. Dembele. Добре, човек, защо не ми фаща посоката, ще му е бъм майката. Now Pep Guardiola. Сизока. Най-вероятно, чето прави горе-долу колкото мене победи. Между 14 и 17. Ами аз искам да го бия, но... бати Куртуато! Ще те еба в Куртуа. Искам, а... Много искам и аз. Да ти кажа, двама съм същал с Туичков и не бяха българи. Ах, то като стигна пред вратата и се опита с кой дава да ме прави, бе. Много защитно игра, човек. В смисъл, много добре се прави защита. По-добре от мене. Да. Защото се играе по много специфичен начин, който ние не можем. И като имаш дилей, то дропбек се едно го няма. Мисля, единствено те пребава да не му праши атаки. Аз пробвах, нали, защото на 3-5-2 го има и с дропбек и без дропбек, но по принцип е по-хубаво да играш на баланс, когато играш тази тела, защото с дропбека много стелят назад. Да, ама аз съм им дал хем да се връщат back to defense и хем да бъдат такова. Стига, бе, човек! Фу е това, са? Боже! Човек, аз се усрах, бе. Аз заслужавам да падна това мач. Не се знае, воля, мога да го обърнеш. Аз, бе. Да. За Ди Мария ли? Давай, той имаше такава вероятност, между другото, наистина. Бяха предложили, ако не се лъжи, ама... Да. Yes, bro! Шотео в дропбек, шотео. А,
Ама били та? Еми, издебва момента да те такова да те прави, бе. Кажи му, знам малко български да те ебав гъза и това е. Ала, чакай да видим. Първо да го бия. Това е един на 0-0 несилен резултат. Ня, човек. Не се получава граунд това, което искам. Yes! Baby! Този няма удар! Няма удар! Това момче. Славя! Моля си Славя от Дакоша според тебе. Нямам нищо против човека, ако някой чете това или слуша, по-точно слуша, защото няма как да чете. Но то това, това е МС Досари, не е Слави от Дакоша. Нека сгубиста. Няма е. Ще рева като викинг. Викинг и ще го навушка. Това колкото и пъти я го слушал, няма ми мръзна чест. О, 3-0. О, батко. О, батко. Това е четвърт финал и след това отивам на полуфинал. Ей, вкара ми. То ми вкара дева мамо. Дева мамо, дева. Дева мамо, дева. Що бе? Защо ми вкараш гол, бе? Защо ми вкарваш гол, бе? Защо ми правиш гол? А това не е дуспа. Това не беше дуспа. Е, сега стана да си ебе майката, защото много повратен момент. Много рано ми вкара тоя гол. Не кажа да не е от групата, не? Не. Е, как ще отбор на доктор Найтлоч, като... Може да е самия. Мама на френдли ми се движи отбора да е във майка му. Повечето. По-добре поне. Пак не се движи както искам или както мога да се движи, обаче пак по-добре от... Ох, Гризмана, човек.
Ох, мамо, Гризманче. Човек, това Ванал думай си за кой, защо няма травни тук, като няма лаго. Човек, как ще бие така тъпо, бе? Добре, момчето, ще го бием. Поне... Виж, че е създал групата сега, да бе, на колко е организатора. Давай, да, това... Ето, за този турнир. Не за не, не една група. За този турнир, дето е направо. Аз оттам си правя сметката, че най-вероятно е организатора. Защото кой да създаде тази група, иначе? Ой, гол от корър му вкарах с пике, човек. Боже... Боже... Ми, 5 на 1 е Станислав. Или той Станислав стана. Няма време, ама да му мушна още един гол, евентуално ще. Ау! Ау! Бошка. Аз точно това като вкарах и разправах. Ей, бати гол ми заби. Ни, няма момче. След това, важното е, че бием. Няма, няма, вземе дисквалифицира. Не му пише такива ръци. Не исках, аз сега го убивам, само прав чупка в кръст. Ти ви дали какво го направих? И даже беше чисто. О, брато, GG. А, Валю излезна. Аз сигурно нещо да си говори с това, че. Пишем са GG.
Приятел мен ми се доигра. Той вика, приятел мен ми се доигра. Кое не е позволено, бе? Това ми вика ми, местил си ги. Кое не е позволено да ги местиш, приятел? Чакай, толкова глупости говори, бе. Той знае ли какво означава заместене, бе? Чай му пише. Боже, чай му напише. О, човече, човече. То говори, защото са си разменил някакви играчи. Разбираш ли? Примерно на крилото ми отива нападател. А то, онова местенето е на кик-оф, ако се сещаш, като селектираш играча, не мога го местиш да не е точно на тази позиция, както на системата. Мога ги направи 6 нападател. Играй един турнир български. Не, пуш. Ма ще ме дисквалифицират. Мисля, аз съм на полуфинал. Оригинала вика е така. Не, те ми се оправдаваше ти. Ей, много мраза така. Много мраза така.
Е, аз видях твое, той вика мами нещо. Абе, я си е би путката майна. Ай, ши, сгубихте ми само времето. Песала. Добре. А? Ми бяхме 16, сега съм на полуфинал. Не знам, би трябвало съм на полуфинал. Само се мазна. Викам, мерси. Колко победи правиш в лигата? Играеш доста добре. Предполагам си между 14 и 20. Най-вероятно е толкова. Ако му се помази, че това ми стана тъпо. Двайсет и две победи, кажа, че направо последната уикенд ли? Ма с тая игра... Бе, мога да е наистина са, какво е бати. Ма девет победи, мачо силно колкото валило. Вие моля да фида. Добре, браво чето. Юлката 20-33.
Бавно да е. И Марто Петков 2 на 1. Колко София. Спреме за стрима.